Здравейте отново! Аз съм Васка. До тук разгледахме посланията до всичките 7 църкви, до които Господ пише във 2 и 3 глава от Откровението на Йоанна. Видяхме техните положителни страни и техните недостатъци. Разбрахме и какъв съвет Господ дава на всяка от тях и огромната награда, ако победят. В този урок ще разгледаме отново тези 7 църкви в един друг аспект. Ясно се забелязва прилика между характера на тези 7 църкви с характера на Световната църква в нейното развитие в световен мащаб, започвайки от първо апостолската църква, стигайки до днес. Ще очертаем 7 периода в историята на Световната църква, които ще съпоставим с всяка от 7-те църкви подред. Нашето библейско изучаване ще базираме на следната схема. На тази схема виждаме последователно 7-те църковни периода в развитието на Световната църква. Посланието до църквата в град Ефес е първият църковен период от 33-та година до 100-та година след Христа и това е първоапостолската църква. Посланието до църквата в град Смирна е вторият църковен период, който започва от 100-та година след Христа и свършва през 313 година след Христа и това е периода на преследваната църква по времето на римските императори. Посланието до църквата в град Пергам съответства на третия църковен период от 313 до 590 година след Христа и това е политическата църква по времето на Константин Велики. Четвъртия период е свързан с посланието до град Тиатир и е от 590 до 1517 година след Христа. Период съответстващ на идолопоклонната римо-католическа църква през тъмните векове. Посланието до църквата в град Сардис е петия църковен период от 1517 до 1750 година след Христа и съответства на реформаторската църква по времето на Мартин Лутер. Посланието до църквата в град Филаделфия съответства на шестия църковен период от 1750 до 1925 година след Христа и това е мисионерската църква. И посланието до църквата в град Лаудикия е последният седми църковен период от 1925 година насам и това е отстъпилата модерна църква. Христовата църква се роди, когато Исус умря на кръста. С кръвта си той плати за своята църква и я изкупи. 50 дни след неговата смърт, след като той се беше възнесъл при Отец на 40-тия ден след възкресението си, той изпрати Святия Дух, който беше обещаната сила отгоре, за да може първо апостолите да тръгнат по целия свят да разнесат благата вест. Но ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух и ще бъдете свидетели за мене както в Ерусалим, тъй и в цяла Юдея и Самария и до края на земята. Апостолите живееха по времето на Исус, бяха свидетели на Неговите чудеса, на Неговата смърт, възкресение и възнесение. Въпреки това обаче, и въпреки че бяха видели Исус възкръснал, те се страхуваха и се криеха. И когато бяха така на едно място, Святия Дух слезе върху тях, като в учението на силен вятър и изпълни цялата къща, в която бяха, и им се явиха като огнени езици, които застанаха върху всеки един от тях. Те се изпълниха със Святия Дух и тогава станаха свидетели на Господ Исус първо пред хората в Ерусалим и пред чужденците, които бяха дошли там за празника Пасха. Всъщност, първото чудо от изпълването им със Святия Дух беше тяхното свидетелствуване за Господ на 15 различни езика според езиците на хората, които бяха дошли там. Промяната, която настъпи и в Петър, след като Святия Дух слезе върху него, е драматична. От страх той се отрече от Господ 3 пъти. А в Деяния на апостолите 2 глава четем как той пръв стана и мощно и със сила свидетелствуваше за Господ Исус Христос. В него не само нямаше страх,
но той смело изяви цялата истина. Така и всички останали апостоли с дързост и смелост свидетелствуваха на хората в Ерусалим и околните места. Господ допусна гонение, за да се разпръснат към Самария и към другите околни области и оттам нататък до края на света, до ден днешен, което е точно изпълнение на Деяния на апостолите, 1 глава, 8 стих. Насякъде, където отиваха апостолите и повярвалите, свидетелствуваха ревностно и дразновено, а в Деяния на апостолите, 2 глава, четем как е живяла първоапостолската църква. И тъй, тези, които приеха поучението му, се кръстиха и в същия ден се прибавиха около 3000 души. И те постоянстваха в поучението на апостолите, в общението, в преломяването на хляба и в молитвите. И страх обзе всяка душа, и много чудеса и знамения ставаха чрез апостолите. И всичките вярващи бяха заедно и имаха всичко общо, и продаваха стоката и имота си, и разделяха парите на всички според нуждата на всеки. И всеки ден прекарваха единодушно в храма и разчупваха хляб по къщите си и приемаха храна с радост и простосърдечие, като хваляха Бога и печелиха благоволението на всичките люде. А Господ всеки ден прибавяше към тях онези, които се спасяваха. Ако приличим тази църква на църквата в град Ефес, виждаме приликите в следните неща. Труд и търпение, не могат да търпят злите човеци и са изпитали уния, които наричат себе си апостоли, а не са, и са ги намерили лъжливи, и за Господното име са издържали и не са се уморили. При всичко това следва да зададем очудващия въпрос. Как тогава са изгубили първата си любов? Кое ги е накарало или кое е способствало да стане това и как да предпазим ние себе си от това? Във връзка с тези въпроси можем да посочим следните места в Библията, които ще ни дадат отговор и също ще ни посъветват как да избегнем ние това състояние. А Тома, един от 12-те, наречен Близнак, не беше с тях, когато дойде Исус. Затова другите ученици му казаха: „Видяхме Господа“, а той им каза: „Ако не видя на ръцете му раните от гвоздеите, и не сложа пръста си в раните от гвоздеите, и не сложа ръката си в ребрата му, няма да повярвам“. И след 8 дни учениците му пак бяха вътре и Тома с тях. А Исус дойде, когато беше заключена вратата, застана посред тях и рече: „Мир вам!“ Тогава каза на Тома: „Дай си пръста тука и виж ръцете ми, и дай ръката си я сложи в ребрата ми, и не бъди невярващ, а вярващ“. Тома в отговор му рече: „Господ Бог и Бог мой“. Исус му казва: „Понеже ме видя Тома, ти повярва. Блажени онези, които без да видят са повярвали“. В този пасаж виждаме, че въпреки, че Тома беше видял Исус и беше свидетел на неговите чудеса и знамения, той не повярва, че Исус е възкръснал, което потвърждава, че вярата не идва от виждане, а от слушане и постоянстване в думите на Божието Слово. Те разчитаха повече на това, което са видели и преживели, отколкото на това да продължават напред да развиват любовта си към Исус, дори без да го виждат. А когато Кифа дойде в Антиохия, аз лично му се възпротивих, защото беше се провинил. Понеже преди да дойдат някои от Яков, той ядеше заедно с езичниците, а когато дойдоха, оттегли се и странеше от тях, защото се боеше от обрязаните. И заедно с него лицемерстваха и другите юдеи, така че и Варнава се увлече от лицемерието им. Но като видях, че не постъпват право по истината на благовестието, казах на Кифа пред всичките: „Ако ти, който си юдеин, живееш като езичниците, а не като юдеите, как принуждаваш езичниците да живеят като юдеите?“ Тук виждаме колко скоро след дразновената си проповед пред хората в Ерусалим, Петър изпада в лицемерие, което показва, че той е изместил погледа си от Исус и е започнало да го интересува мнението на неговите сънародници, отколкото мнението на Господ. Това е ясно доказателство за оставяне на първата любов
и ясно идва към нас съветът, че трябва да пазим любовта си към Исус най-внимателно и да постоянстваме в общение с Него в Божието Слово и в молитва, както правеха първите християни в началото. А те като чуха за Божите дела, прославиха Бога. Тогава му казаха: ти виждаш, брате, колко десетки хиляди повярвали юдеи има, и те всички ревностно поддържат закона. А за тебе са уведомени, че си бил учил всичките юдеи, които са между езичниците, да отстъпват от Мойсеевия закон, като им казваш да не обрязват чедата си, нито да държат старите обреди. И тъй, какво да се направи? Без друго ще се събере тълпа, защото те непременно ще чуят, че си дошъл. Затова направи каквото ти кажем. Между нас има 4 мъже, които имат оброк. Вземи ги, извърши очистването си заедно с тях и плати разноските им да си обръснат главите, и така всички ще знаят, че не е истина това, което са чули за тебе, но че и ти постъпваш порядъчно и пазиш закона. Тук виждаме как братята и презвитерите в Ерусалим съветват Павел да лицемерства, т.е. да постъпва срещу съвестта си и срещу убежденията си и го карат да действа според страх от човеци. Колко бързо забравиха любовта си към Исус и се спуснаха да угаждат на човеци. Имаха дела, но първата любов вече беше угаснала. Защото онези, които веднъж са били просветени и са вкусили от небесния дар, и са станали причастни на Святия Дух, и са вкусили от доброто Божие Слово и от великите дела на бъдещия век, а са отпаднали, невъзможно е пак да бъдат обновени и доведени в покаяние, докато разпъват втори път в себе си Божия Син и го опозоряват. Защото земята, която се е поила от дъжда, който пада често на нея, и която ражда трева, полезна за тези, за които се я обработва, получава благословение от Бога. Но ако ражда тръни и репеи, тя е непотребна и близо до проклятие, и сетнината й е да бъде изгорена. Обаче, ако и да говорим така, надяваме се относно вас, любезни, за нещо по-добро, което води към спасението. Защото Бог не е неправеден да те забрави вашето дело и любовта, която показахте към Неговото име, като послужихте и още служите на светиите. Имало е много, които са вкусили от небесния дар, но са отпаднали. Върнали са се назад към закона и към буквата, вместо да стоят в любовта си към Исус. Не осуетявам Божията благодат, защото ако правдата се придобива чрез закон, тогава Христос е умрял на празно. И така, стойте твърдо в свободата, за която Христос ни освободи, и не се заплитайте отново в робско иго. Ето, аз, Павел, ви казвам, че ако се обрязвате, няма да имате никаква полза от Христа. Да, повторно заявявам на всеки човек, който се обрязва, че е длъжен да изпълни целия закон. Вие, които желаете да се оправдаете чрез закона, сте се отлъчили от Христа, отпаднали сте от благодата. Понеже в Христа Исуса нито обрязването има някаква сила, нито необрязването, а вярата, която действа чрез любов. Вие вървяхте добре. Кой ви попречи да се покорявате на истината? Това убеждаване не беше от онзи, който ви е призовал. Тук отново виждаме как тези първи християни са започнали в духа, а са продължили да се усъвършенстват в плът, както апостол Павел ги укорява в Галатяни 3 глава от 1 до 5 стих. Отново ясно виждаме отстъпление от любовта към Исус и връщане назад към закона и буквата, изоставяне на работата на Святия Дух и усъвършенстване в делата на плътта. Всички тези пасажи показват колко бързо и колко скоро са оставили любовта си към Исус и са се върнали назад към почит и страх от юдаизма, и по-нататък в Деяния на апостолите само Павел и неговите съдружници остават главните апостоли и евангелизатори на 3 континента. Нито един от останалите апостоли не е споменат във втората половина на книгата Деяния на апостолите. Това не значи, разбира се, че те не са продължили да работят за разпространението на благата вест, но къде са те? Предимно в Ерусалим,
допуснали са отново страх и почит към старозаветната юдейска религия. Какво направи Исус? Вдигна светилника си. Настъпи тъмнина, подготовка за гонения. Храмът, главното място на юдейските церемонии, е разрушен през 70-та година след Христа. Плячкосано е всичко и завладяно от римляните. Целият Иерусалим е разрушен и името му е променено на Елия Капитолина. И вече той не е главният град на християнската вяра. Исус вдигна светилника, защото отстъпиха и се върнаха назад. Оставиха първата си любов и не се покаяха за това, не си спомниха откъде са изпаднали, не се покаяха и не вършиха първите си дела, делата от Деяния на апостолите 2, 3, 4 и 5 глава. В 6 глава започнаха да прислугват на трапези, но все пак разбраха, че словото е по-важно. В 7 глава умира ревностния Стефан. В 8 глава излиза Павел на преден план и остава до края най-ревностният. Само за 70 години любовта на първоапостолите към Исус охладнява и се връщат назад към закона и буквата. Това са приликите и разликите между първоапостолската църква и църквата в град Ефес. Сега ще сравним втората църква, Смирна, с историческия период след първоапостолската църква, гонената църква. За да възвърне първата любов на църквата си, Господ допуска гонение. Исторически това е църквата, преследвана от римските императори от 100 година след Христа до 313 година след Христа. Когато изчезне първата любов, Бог неминуемо допуска гонение, за да се види кои са истинските и да разпали отново любовта към Исус в сърцата на християните. И в този период, повече от всеки друг, виждаме това да става, защото християните са подложени на жестоки гонения от езическите римски императори, които са изисквали поклонение на себе си като на богове, а християните естествено не са го правили. Първите жестоки гонения започват при Нерон, когато се запалва град Рим и големи части от града изгарят, и за да отклони вниманието от себе си, той обвинява и без това омразните на всички християни и започва гонения и мъчения. Християните са хвърлени на лъвовете в Колизеума и изгарени като живи факли в градините на Нерон. Следват гонения при Доминициан, Траян, Адриан, Марк Аврелий, Септимий Север, Деций, Валериан, Галиен и Диоклециан. 213 години жестоки гонения. Определен срок, точно както Господ казва в посланието до Смирненската църква. Християните по това време наистина са били в голяма скръб и сиромашия и са ги клеветили всички около тях, но пък духовно богати, както им казва Господ в същото послание. Каква е била реакцията на тези християни по време на тези гонения? Поведението им е изключително достойно. Като гледаме страшните картини от това време, ние сме потресени, но реалността е била, че те са приемали за чест и гордост да умрат за Спасителя. Както Господ съветва християните в град Смирна: бъди верен до смърт и аз ще ти дам венеца на живота. Така те са били верни до смърт и естествено Господ им е дал венеца на живота. Тяхното геройско издържане на това гонение толкова докосва сърцата на хората по света, че за тях са написани книги и след това са направени филми. И вместо християнството да замре, неговото влияние се усилва още повече от тези достойни примери и броя на християните нараства, вместо да намалее, до такава степен, че цели държави се обръщат към християнството и християнството добива такъв авторитет, че някои държавни глави го приемат за своята страна, за да може и страната им да придобие авторитет. Такъв е плодът от верността до смърт на тези християни. Това е чудесен плод, но за съжаление настъпва следващия период в историята на църквата, църквата по времето на Константин Велики, така наречената политическа църква. Константин Велики е роден с името Флавий Валерий Аврелий Константин
от майка Елена и баща римския военачалник Констанций Хлор в Ниш, Сърбия на 27 февруари 272 година. Постепенно се издига и преди една от битките при Сакса Рубра получава съновидение, където вижда знака Лабарум и чува думите: «С този знак ще победиш». Той поставя този знак на щитовете на своите войници и наистина винаги побеждава от тук нататък и става единствен и върховен император. Това също го вдъхновява да премине към християнството. През 313 година издава Миланския едикт за толерантност, с което слага край на преследването на християнството и го прави официална религия на Римската империя. Избира за столица Византион, който се преименува на Константинопол. Построява там дворец и църквата Света София. Гледайки на всичко това, можем да си направим извод, че той е имал огромен принос за християнството. И това е така, защото гоненията срещу християнството спират и той прави християнството законна религия на цялата Римска империя. Но има огромен брой недостатъци. Както Господ говори до Пергамската църква: «Зная къде живееш, там където е престолът на Сатана, и имаш там някои, които държат учението на Валаам, който учеше Валак да постави съблазън пред израелтяните, да ядат идоложертвено и да блудствуват». Този период се е оказал най-пагубен в това отношение. Поради това, че християнството става държавна религия, а не личен избор, то се смесва с езическите обичаи и традиции и става точно това, което е описано в посланието до църквата в град Пергам. Хората се кланят на идоли, ядат идоложертвено и блудствуват. По образеца на гръцките божества измислят цяла поредица от светии за всякакво предназначение. Започват да се кланят на изображения и на статуи на светии и да изпълняват ритуали, подобни на езическите. Вярата се превръща по-скоро в суеверие и губи своята сила. Зад всичко това е скрит престола на Сатана, неговия замисъл да измами и да заблуди, ако е възможно, и избраните. Като не успява с гонение, Сатана променя тактиката. Християнството става държавна религия, смесва се с езичеството и се обезобразява напълно, което води до следващия исторически период, така наречените тъмни векове. Тъмни векове се нарича периода от 590 година до 1517, времето на Римо-католическото папство. Думата католикус означава вселенски папа, понтифекс максимус, което означава върховен, суверен жрец, суверенно лице с изключителни пълномощия, глава и суверен на Святия престол, наследник на Свети Петър, първия епископ на Рим и глава на католическата църква и нейн върховен иерарх, абсолютен суверен монарх на град-държавата Ватикана. Жената Езавел, за която се говори в църквата в град Тиатир, която нарича себе си пророчица и учи и прилъгва Божиите слуги да блудстват и да ядат идоложертвено, е цялата папска институция, която нарича себе си със следните титли: епископ на Рим, наместник на Христос, приемник на княза на апостолите, върховен жрец на Вселенската църква, патриарх на Запада, примас на Италия, архиепископ и митрополит на Римската провинция, монарх на Ватикана, раб на рабите на Бога. Тази институция наистина въвежда практики в абсолютен разрез с Божието Слово. Освен покланянето на човек и считането на човек за наместник на Христос и върховен жрец на Вселенската църква, тази институция въвежда поклонението на Дева Мария отново като наместник на Христос и на множество други светии, поклонението на статуи и изображения. Освен тези отклонения, в епохата на тъмните векове излизат наяви и още по-големи отклонения – продаване на индулгенции, документ, за който ти плащаш и като го купиш, той ти прощава греховете. А грехове не се прощават срещу плащане, а срещу покаяние и очистване с кръвта на Спасителя Исус Христос. Светата инквизиция,
когато по решение на папата се екзекутира всеки човек, който Римо-католическата църква обявява за еретик, т.е. отклонил се от католическата вяра. И кръстоносните походи, когато зад маската на християнството отиват да завладяват земи и да разграбват имот, когато Господ казва в Словото си да събираме съкровища на небето, а не на земята. Господ изтърпя тази институция и даде време да се покае. И ако не се покае, ще я сполетят последствията, описани в посланието до църквата в град Тиатир. И изобличението към нея идва в следващия исторически период – периода на реформаторската църква и Мартин Лутер. Мартин Лутер е роден на 10 ноември 1483 г. в Айслебен в Свещенната Римска империя. Баща му иска той да стане юрист и той постъпва в правна школа, но веднага се отказва от неустановената правна наука и търси устойчиви възгледи и е привлечен от теологията и философията, където го учат да се съмнява и в най-малките неща. Но философията се оказва незадоволителна за Лутер, който смята, че Бог не е познаваем по разумен път, а само чрез божествено разкриване, което насочва интереса му към Библията. И след години изучаване и проникване в Библията, той проглежда духовно и оживява. Църквата по онова време е точно съответствие на църквата в град Сардис. На име си жив, но си мъртъв. На име се нарича Христова църква, но е мъртва. Мартин Лутер е този, който се събужда и започва да бодрствува и закрепява останалото, което е било близо до умиране. Изучавайки Библията, той вижда несъответствията между католическата църква в момента и това, което пише в Библията, и намира 95 разлики, които написва и ги нарича 95 тезиса. И на 31 октомври 1517 година ги окачва на вратата на Дворцовата църква във Витенберг. Ето главните разлики, за които той пише. Индулгенциите. Господ очиства греховете чрез покаяние и чрез своята жертва на Голгота, а не чрез плащане на пари. Но ако ходим в светлината, както е Той в светлината, имаме общение един с друг и кръвта на Сина му Исуса Христа ни очиства от всеки грях. Чистилището. Изобретено от католическата църква, а Библията говори ясно само за две места – място на мъки и място на Божието присъствие. Господ ще ме избави от всяко зло дело на лукавия и ще ме спаси и въведе в небесното си царство. На Него да бъде слава до вечни векове. Амин. И ако някой не бе записан в книгата на живота, той беше хвърлен в огненото езеро. Правото на съществуване на папа и кардинали и всякаква друга структура, докато в Библията пише следното. И никого на земята не дейте нарича свой отец, защото един е вашият отец, небесният. Не дейте се нарича и наставници, защото един е вашият наставник, Христос. А по-големият между вас, нека ви бъде слуга. Поставя под съмнение богатството на църквата, а в Библията пише. Не дейте си събира съкровища на земята, където молеци ръжда ги разяждат и където крадци подкопават и крадат. Но събирайте си съкровища на небето, където ни молец ни ръжда ги разяждат и където крадци не подкопават, нито крадат. Защото където е съкровището ти, там ще бъде и сърцето ти. Осъжда Светата инквизиция. Светата инквизиция отсъжда от Божие име кой е прав във вярата и кой не е, а това право има единствено и само Бог според Библията. Затова не дейте съди нищо преждевременно, докато не дойде Господ, който ще извади на видело скритото в тъмнината и ще изяви намеренията на сърцата, и тогава всеки ще получи подобаващата нему похвала от Бога. Кръстоносните походи. Той осъжда кръстоносните походи с тяхната алчност, грабителство и насилие, докато Господ в Библията пише. А пък аз ви казвам, не се противете на злия човек, но ако те плесне някой по дясната буза, обърни му и другата.
На този, който би поискал да се съди с тебе и да ти вземе ризата, остави му и горната си дреха. Който те принуди да вървиш с него 1 миля, иди с него 2. Дай на онзи, който проси от тебе, и не се отвръщава от онзи, който ти иска назаем. Според него кръщението в католическата църква е неправилно, защото в Библията кръщението ставаше с пълно потапяне във водата, което е преобраз на смъртта на стария човек и възкресението на новия. Затова, чрез кръщението ние се погребахме с него в смъртта. Така както Христос беше възкресен от мъртвите чрез славата на Отца, така и ние да ходим в нов живот. Така той нанася първия удар срещу римската църква. Отначало бавно, но след това все по-бързо се разпространява веста за идеите му. Той е поканен на диспут с известния теолог Йоахан Ек, но на него той поставя под съмнение съборите и властта на папата, защото за Мартин Лутер е валидно само посланието, в което липсва църковния институт, поставен от католическата църква. В отговор на това, папа Лъв X издава заповед, с която Лутер е отлъчен от църквата. Окончателният разрив с католическата църква става през пролетта на 1521 година в германския Райхстаг във Вормс, където присъства императорът. Пред него той не се отказва от съчиненията си, защитата му е блестяща, но въпреки това бива арестуван и отлъчен от църквата. Влиянието му обаче в германските среди е нараснало много. Хората го подкрепят и Фридрих Мъдри му дава убежище, където Лутер остава дълго време и продължава да пише своите съчинения, с което укрепява останалото, което е било близо до умиране. Лутер също превежда Библията на немски. Вследствие на неговото влияние е ликвидиран монополът на Римо-католическата църква и е нанесен силен удар върху икономическото й състояние. Цяла Северна Европа преминава към новото движение, наречено протестанство, а от страната на Рим започва контрапротестанство, но не могат да спрат развитието на оживяването от мъртвите. И това са като няколкото души, които не са осквернили дрехите си и ходят пред Господ в бели дрехи, защото са достойни. Това оживяване от мъртвите води до следващия етап в развитието на църквата, времето на отворената врата, мисионерската църква в световен мащаб и библейската църква в град Филаделфия. Това е периодът около и след протестантската реформация на Запад през 16-17 век. И това е един от най-бурните и същевременно един от най-плодотворните периоди в историята на християнството. Издигането на Божието Слово като върховен авторитет за вярващите, превеждането му на националните езици, старателното му изучаване и разгорещените спорове върху библейските учения раждат истински шедьоври на богословската мисъл. Вниманието е насочено преди всичко към въпросите за спасението и оправдаването от греха, ролята на църквата и таинствата в духовния живот. Всичкото това духовно съживление съвпада не случайно с великите географски открития и преселването на множество западноевропейски протестанти в Америка и другите континенти на света. Да се спрем на Христофор Колумб, например, откривателят на Америка. Малко хора знаят, че Колумб е бил християнин, който е искал да занесе благовестието до изгубените по целия свят. Колумб е заявил своите идеи в своята книга на пророчествата, която държал в ръка, когато се обръщал към кралица Изабела за средства за своето пътуване. Най-интересната характеристика на книга на пророчествата на Колумб е вярата му, че благовестието на царството трябва да се проповядва на всички народи, преди Исус да дойде отново. И това благовестие на царството ще бъде проповядвано по цялата вселена за свидетелство на всичките народи. И тогава ще бъде свършекът. И така той получава средства и тръгва, което е отворената врата, която Господ поставя пред църквата в град Филаделфия, която никой не може да затвори.
Пътешествия има не само до Америка, но и до Азия, Африка и Австралия. Марко Поло пътува до Китай, доктор Дейвид Ливингстън води мисионерска дейност в Африка, също ограмотяване, изследователска дейност, картография и се обявява против робството. Австралия е открита през 17 век от холандския мореплавател Вилем Янц през 1606 година. Вследствие на гоненията в Англия и други европейски страни, пуритани и протестанти са принудени да се преселят в Северна Америка. Така пуританите са в основата на създаването на САЩ с заселването на около 2000 пуритани през 1629 година. И с това фактически започва колонизацията на Северна Америка. До 1640 година в Америка се установяват още 16 000 пуритани бежанци от Англия. Думата пуритан идва от пюа, което значи чист, защото са държали за чистотата на Божието Слово. Техните принципи били следните: абсолютно върховенство на Божиите дела над светските, пълна морална чистота в поведението в съответствие с Божието Слово, суров начин на живот без развлечения и без охолства, индивидуален прочит и изследване на Писанието. Всеки вярващ може да застане лично пред Бога, без да има нужда от наместници. Простота в богослужението, връщане на святия ден от неделя в събота, както е в Писанието, отричане от тежката иерархия и едноличната власт в Римо-католическата църква. И така, всички тези откриватели и благовестители буквално занасят благата вест до всички точки на света в рамките на около 200 години. И днес почти няма място в света, където хората да не са чули благата вест. Мисионерската дейност продължава и до ден днешен, но все повече и повече навлизат характеристиките на последната църква – хладката църква в град Лаодикия. Наистина можем да твърдим, че църквата днес изключително много прилича на църквата в град Лаодикия по следните признаци. Тя е нито студена, нито топла, нито твърде ревностна, че да изгаря от любов към своя Спасител и да е готова да се жертва за Него, нито студена и мъртва. Богата е и няма нужда от нищо. Никога преди в историята човечеството не е било толкова богато. Днес хората имат домове лукс в сравнение с това, в какви домове са живели хората преди поне 100 години. Днес сме заобиколени с всякакви технологични приумици и технологиите се развиват със светкавична скорост във всяко едно отношение. Днес и църквите са абсолютно луксозни с всичките технически и технологични предимства на съвремието и колко лесно човек може да заспи на топлото и уютно кресло в църквата. Християните са богати и независими, нямат нужда от нищо, дори и от Бог. Но Господ ги изобличава, че са духовно окаяни, нещастни, сиромаси, слепи и голи. Затворени в черупката на своето добруване, те не се интересуват от погиващия свят, не ги е грижа за нищо, освен за своето благополучие. Господ съветва тези християни да положат усилия да придобият Божието скъпоценно злато, въплатеното Божие Слово – Исус Христос. Но най-тъжното е, че Господ е вън от църквата и хлопа на вратата на сърцето на всеки човек. В тези последни времена Господ работи индивидуално с всеки и който отвори вратата на своето сърце, ще получи най-прекрасното преживяване да вечеря с Господ и Господ с него. На такъв човек Господ ще открие сърцето си и ще му изяви велики и тайни неща, които не знае, и ще го води в пътя на победата. Слава да е на Бог за надеждата, която ни дава днес! Това беше нашия обобщаващ урок върху всичките 7 църкви в Откровението на Йоанна, 2 и 3 глава. Интересно е да отбележим, че от тук нататък до края на книгата Откровение повече не се споменава думата църква, от което можем да направим извода,
както пише в Откровение 4 глава 1 стих, възлез тук, че църквата бива грабната на този етап и събитията, които ще се развиват на земята от тук нататък, са така наречената голяма скръб, в която първия плод, грабнатите, не участват. В следващия ни урок ще продължим с 4 глава на Откровението на Йоанна, описание на Божия престол на небето. Бог да ви благослови!